Крыша мышки на улице. По-бързичко, без риба. Дай потъча. Поко! Браво! Добре, добре! Е, Ники, не припари тело! Кала, Ари, кала, кала! Ей! Ай, добре! Отвори окото тука, кава, кава, кава! Кава, ми видя дясно малко, да те види! Сам си! Дай, Дени, бързо, бързо! Браво! Паре, Дени, бе! Пас, пас! Пас! Пак! Пас напред! Сам, пас, бута! Браво! Е, ама! О, Хилия! О, Хилия! Токо! Токо, сам! Тъча, Илья, показва са! Ника, коридора виж от двамата не подай. Оле, Нико! Ей! Има гърдо! Тони! Ей, Тони! Я! Я! Допъти! Допъти не там! Движете! Движете! Макай! Илия, не бе, Илия! Не бе, къде отиди тоя пак, бе! Абе, Илия! Дай, на бута я! Дай, прибирай, Илия, ари, Илия, ставай! Коко! Ооо, добре! О, Илия, мах се оттам, Илия! Това навътре! Сам, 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 вратаря го, вратаря! Вземай, бе! Кала навътре, кала! Добре, даш! Пак, пак! Илия! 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 Е, Тони, дай си малко долу, Тони! Дени!
Вратар! Го вратар! Дясно, Денис, дясно! Пазе! Дясно! Пазе! Ей! Браво! Идва! Внима тая! Бегуле! Бегуле! Ей, Ля! Ей, Ля, ще дойде, скъсам ушите, Ля! Ари, бей! Витус! Пазе! Тони, не, Тони, Тони, не, Коко, спасай! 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 Браво! Тръгвай! Пазе, пазе! Ало не, Тома! Тук пази, Тони! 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 Е, тук му даш праздно да тича! Ля! Ля, влез си в позицията, сега омръзам я! Пак! Давай! Давай! Остави толкова изпълня! Айде, корта! Корта! Айде, корта! Айде, корта! Зеби! Там каня! Чакай! Илия, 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 кой е Илия? Сам! Сам, играй напред! Денис или Калян! Не, не, не! Припирай! Това, Тони, Тони! Сам! Това е на Коянда! Чудесна е! Ари Кала! Добре, няма нищо! Денис, обърни с лице! Денис, ти си първи! Денис! Коян е навътре! Коян е! Денис! Кала, скъси бе! Кала, скъси бе! Илия, излез сам! Ай! Пас! Пас! Значи не мога ходи днеска. Днеска не мога да пърди. Добре, кога не? Идва! Спас! Тони, не, Тони! Ари Кала, играй напред, играй напред. Точно така, нашия е спокойно. Ти изпълняваш. Ти изпълняваш. Смяна. Денис! Той играй напред. Браво, Денис. Браво, Денис. Измори се. Не назад, бе, момче, бе. Не назад, бе. Точно така, Кала отваря. Ето го Калян, Калян! Браво, Тонка! Няма нищо! Иля, Иля! Тони гърба! Сам! Сам! Дай, дай, дай! Педача имаш! Педача! Събери, събери, Иля! Прибирай! Прибирай, встъпвай! Встъпвай, Коко! Браво, Иля! Е, гърба! Тони гърба ти, Тони! Тони! Браво, Иля! Браво! Ай, Горта! Ай, Кала! Бунгало! Браво! Бунгало е Коко! Давай! Что ты страдаешь? Добре!
Ovo na butri, Niki, ti si prvi, Niki, Gungulov! Imaš? Gungulov, ne vratara, ne vratara! Ti si, ti si, ti! Ти, Илья, ка, ареве, ка! Илья, ареве, Илья! Трябваше да бутнеш, момче. Остъпай, ка! Да, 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 Не вратар, кава гърба ти, кава. Браво, Ники! Не сте вътре, навътре, кава я не. Навътре, бъдете движение. Давай, давай, давай. Кава, айде, кава, кава. Браво! Кава я не! Кава я не! Кава я не! Хващай! Мака! Бързо! Айде, дай, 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 Ники, не вратаря! Тони, не, Тони, Тони, закъснял се! Сам! Илья! Ипа! Ясно, може ли? Браво! Не така, бе, Кояне! Пас, Ники, пас, пас! Браво! Пас назад! Лезе, Ники! Биде, бале! Ари играем! Да, да. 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 Да, да, леля в краката! Стреляй! Осигури си позиция с тръба, браво! Удар! Ех да ти имам удара! Отстъпай, Тони! Тони, отстъпи! Тони, Тони, отстъпай, Тони! Браво, Кала! Двойнове, двойнове! Има сърчето много! Тоя не? Двойно чувал ли си някога? Тренирал ли си някога двоен пас? Не си ти! Гугулов е там! Илья, човека Илья! Сам, сам, сам! Дай на вратаря! Дай ти ли! Дай ти ли! Аааа! Каква глупост направих, че бе! Ей, Ване! Ей, Ване! Ване, мача! Ване, мача! Ване, мача! Ване, мача! Ване, мача! Това разбира. Да ти глупост, няма ти чулто. Дай, Тони, Тони. Айди, де! Ей, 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 ей! Ей, Ливио! Отзад, Кауяне! Хващай! Кауян, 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 кауян! Кауян!